Pedro! Bravo, eccolo! Няма юстаци да стрелят! Браво, Боби, браво! Голям залог има тази среща. Браво, браво, Дени, браво! Браво, Бенко! Ето, какво ти е? Браво, покувай! Писи, ай, по-смел, писи! Така! Пусти го напам! Давай, дай! Дай, Йонков, и тази на ме! Остане, остане! Остане, не, Йонков! Пане! Има топ! Хайде, маме! Дай, Йонков! Дай, Ло! Ло! Е, топка! Дай, Дени, ставай! Който бъде, бе, пията! Браво, бе, Дени! Бутай си, бутай си, Ло! Кво е това нещо, ця? Йонко, фила, ба! Дайте му се повече да може да поведе. Хайде да правим. Не, че е да правим. Давай напред. Давай силно. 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 Пробвай си отдалече. Точка, точка, дебър! Добре. Поблизо него, няма да се предаваш, ставаш от него. Няма нещо, спокоен. Не е топ. Воин!
Ей! Ай, връщай без да влизаш! Ей, Боби! Боби, звъни му се! Боби! Боби! Така ще може и утре ще го бъде. Утре. Няма пасове, не трябва да минава до тази. Даваш до последно, докато ясно му тръгваш към него. Браво, Вени! Трябва да влиза така. Силувай високо. Браво! Връщай! Давай, Ники! Мисо, давай! Нашо! Браво! Кристи! Дай! Давай, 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 давай